по стара генди, както ви казах вчера, днеска бягаме от София на някакво много яко магично място, което се казва Старосел. Значи в момента се намираме в едно село, в което има графити по самите стени и това е някакъв отворен графити музей. Това е много готино, човек. И това по какъв проект е направено? Вчера това познаваме един музей, за да... Стигнахме до Козабан, Козабанна, до конна база Тракиец. Здравей, конче. Това се казва Полон. Това малко пони с бретон се казва Кенди. Здравейте, легенди, здравейте и добре дошли в днешния влог. Днеска ще се бориме с това да не се чувстваме свободни. И какво имам преди? Днеска е ден, в който имам изключително много работа. И трябва да отида в офиса да снимам промоционални видеа, влогове, да обработвам влогове, да кача новите снимки. И съм някакво на добре. Нека направим една предпоставка. Как си върша работа? Всичко идва от камерата, телефона и лаптопа. Тези неща не ме завързват за никъде и... Тази сутрин бях на окей, щом тези неща не ме завръзват никъде, тогава ще трябва да хода в офиса, а да не отида някъде, къде да се чувствам малко по-щастливо, малко по-слънчево, малко по-светло, а не просто затворя в офиса на тъмно. И съм на всичко е в главата ми. Добре, аре, правим го. Точно сега си изгладих тениските на Алистър Фрейзър, които са 5 тениски от новата им колекция. И за днеска трябва да снимам промо видео на новата им колекция тениски, които са мега диви, by the way. И всички са от 95 до 100% памук. И са супер мега качествени щампи. И плътът просто е уникален. И дизайните също са мега доп. И трябва да снимам промоционално видео за Instagram и TikTok за техните тениски. И честно казано, изобщо не ми се снимаше в офиса. И бях на окей. Аре, отивам в едно кафе, едно момиче ме покани, всъщност една жена ме покани, да пиеме кафе в центъра и съм добре, отивам, взимам си тива, отивам да снимам в центъра, на слънце, на яко, някакъв мега як фон и да видим дали всъщност ще се справим с тази задача. И впрочем, ако желаете да разгледате тениските на Алистър Фрейзър от новата им колекция Illuminated, може да чекнете линковете долу в описанието и да използвате код DIN10 за 10% намаление на абсолютно всичко, дори на намалените продукти и пакетите. Де факто с всичките намаления, които има, на някои неща може да вземете до 60% смол код, което е някакво what the hell. Намерам място, най-накрая съм в Егати свежото кафе в средата на София, нямам никаква идея какво е това място. За първи път идвам тук, идвал съм тук като бях малко, докато още беше Starbucks или Коста и сега сме направили някакво мега свежо и съм с лаптопчето тук да си работя някакви работи и да, това е Борислава. Тя ме покани тук да работим навън и някакво мега свежо местенце. В принцип нямам никакви проблеми в това да правя контент на някакво места, където има хора, но там, където винаги съм на първи път, ми е малко е така. Имам нужда някакво време да се пребори. Точно в момента си написах задачките, които имам да направя днес. Трябва да снимам видео за Алистър Фрейзър, трябва да снимам видео 5 техники, които помениха живота ми за брифли, да си скеджувам YouTube постове, да си направя дизайн на татуса и да видя кандидатурите за копирайтер за моя уебсайт, който вчера показах във влога ми. И в момента сме нали, на това място и всичките тия хора и съм някакво. Това трябва да отида там, да си взема статива, да го опъна някъде и евентуално е там да снимам видеа за 5-те тениски от новата колекция на Алистър Фрейзър. Трябва да го направим и ще го направим независимо какво трябва да се прави. Абе какво бе? Смееш ли ми се? Добре, супер доволен съм. Боби ми помогна да снимам видеото. Аз не съм ви представил, това е Боби. Тя занимава с маркетинг и реклама. Да. Да.
събития. И организиране на събития и тя ми помогна за точно 10 минути снимахме видеото и беше много яко. Аз сам нямаше да успея да го направя толкова бързо и много добре се чувствам. А самото място, където се намираме в момента, се казва Балев и Bio-Organic кафе Балев. И е на средата на центъра и кафето е много хубаво, още не съм ял абсолютно нищо, нямам никаква идея дали е хубаво или не. Не знам, сега ще разбера днес малко по-късно дали изобщо храната ще ми хареса, само знам, че самата атмосфера е топ. След като целият ми работен ден премина в това кафе, тук ще тръгнах, защото зоната ми в София е 4 часа и си платих 4 смс-а да си за това приятно разнообразие. Честно казано, не ми се беше случило, но бях казал някой влог по-рано, че се опитам възможно най-много да работя от навън, защото що не. И честно казано, мислех си, че няма да успея да свърша толкова много работа, толкова много задачки, защото все пак нали, не съм в офиса, но рано свърших си всичко, което трябваше и то за доста прилично време. Дори мога да твърда да кажа, че доста по-бързо, отколкото в офиса ми, защото като съм в офиса и знам, че нали, мога да си остана колкото си пожелая и някакси няма какво да ме спре от това да си почивам. А тук все пак съм навън, плащам си престоя, смисъл, че зоните в центъра на София. И знам, че смисъл, всеки час ми струва пари и тези часове е по-добре да бъдат полезни и освоени. И бях, окей, доста приятно, пих си кафенца, като бях голям с един сандвич. Наистина много добре и съм преценил, че и утре ще работя от навън и то утре ще работя от извън София, ще ходя на басейн. И ще видя дали ще успея всъщност да работя от басейн, защото що не. Защото винаги като съм през седмицата, нали, преди съм почивал, не съм работил с целта да си почивам, но ако успея да комбинирам работа с местоположение за почивка, някакво защо не, не знам. Не знам, много ми е ново, много ми е странно, много ми е цяло... Много ми е. Общо за това е, ще видим дали ще спра, дали изобщо ми хареса, защото може да не е за мен, може да е за мен. Никой не знае, освен мене. Или по-скоро никога няма да разбера, ако не пробвам. Да, да. Сайта днеска му правих още малко доработки. Искам и се преди да пусна сайта да има вече готови статии. И статии, защо статии? Защото искам съдържанието, което правя, да бъде комбинирано с още повече обогатяване. В смисъл да има статии за мода, да има статии за лайфстайл, статии за фитнес, статии за продуктите, които промотирам. И да не е просто да пусна някаква снимка в интернет и той е някакъв рандом продукт, който му дадат преди да рекламира, нали, това е. Искам и се, когато напиша статия, моето мнение, широкото ми мнение за този продукт, да има някаква сила. Някой да види, че като работи с мене, нали, аз си давам искреното мнение и хората да прочитат моето искрено мнение, говоря хората, които се интересуват. Точно ето, да, доста ползотворно. Днеска съм много доволен от деня си. Бях на фитнес сутринта, пръснах се. Имах да тренирам гръб, рамо и бицепс. И направо го бих. Правих и малко кардио, корем, направо. Цяло днеска. Днеска е щастлив ден. Legit. Йо, най-накрая на нов кът, ново лице, ново бърда, ново всичко чувствам за 10 пъти по-свеж. Нали знаете, и мъж, като си направи бърдата, като му оформят косата леко, чувстваме се 10 пъти по-живи, по-здрави, по-секси, по-готини и по-on fucking point. Anyway, в момента съм под едно дърво, буквално съм под едно дърво и чакам Борислава да ходиме на изложба, след това да отидеме на една хижа, след това да отидеме си купа бански, защото утре ще ходиме извън София, да работиме от басейн, защото явно и тя си бачка цялата работа, която има от лаптоп. И явно просто няма с кой да пътува, само там е някакво на аре с мен и аз съм на окей, нямам какво да губя в момента, съм на окей. И да, в момента чакам Борислава да отираме на изложба първо, после да хапнем, после на хижа и да снимам, да, яко.
Значи, мислех си, че първо ще отидем на някаква изложба, обаче няма да ходим на изложба. Здравей, куче! Ей! Здрасти! А, аз не се зрахувам! Какво става, бро? А, това е момиче, добре. А, мислех си, че ходим на изложба първо, но явно идваме до една хижа и тук има големи камъни и аз правя глупости. Не би трябвало това да се качвам тук, защото може да падна, но това изглежда много яко. Там изглежда... Дали ще успея? Окей. Okay. Това изглежда... Това май са златните мостове, малко над София. И ще хапнеме с Борислава. И после ще ходим да работиме в една хижа. Така. Значи, всъщност това са истинските морени май. Защото има и фейк морени, които са над Алеко, но това са истинските морени. Такива странни пътечки изглеждат толкова яко. Всичките страшни филми, човек. Не, само че е потъмно. Добре, тази пътечка води нагоре. Нагоре ли ще скачваме? Не. Не? Добре. Някъде може. Намерихме си супер яка поляна и беседки. Да, и... тичам. Тичаш? Ще затичаш ли? Обаче май мрежко плато, не човек, ти си толкова ниска, че бидеш там и буквално половината те няма. Добре, харесахме си ето тази беседка, на която да седнем и да не умреме от жега или студено време. Ако сме на сянка, е студено. Тя това е аре да не сме на тук. Може би, там идеш да почиш. Човек, да. Тази, бъде, как може тази да е толкова по-чиста от тази? Смисъл, разликата е огромна. Окей, преместихме се от там, защото беше прекалено топло. Аз си казах някакво, добрата ще умреме от жеги, тя не ще умреме от студ. И аз съм на, добре, окей, нямаш какво, няма спора с жена, с жени, гледам да не споря, защото това е загуба. Казва пердута буквално. И отиваме там за точно 2 минути. Може би по-добре да се премеси, аз съм на дали, дали? И в момента сме на бахтяката гледка, буквално, е това ни е гледката. Ще хапнем нещо и после отиваме да работим, ще трябва да се доработя. Имам да снимам видео за книги, by the way. Имам да снимам YouTube short видео, както и TikTok и Reels за 5 книги, които са ми променили живота. Бях го споменал в един по-стар влог, но този път ще направя TikTok, че за това, защото просто мисля, че тези книги, ако ги покажа на повече хора, просто ще помогна на някой, I don't know, в смисъл, да. Не е спонсорирано видеото, просто ще го правя така. Значи в момента хапваме домашно чоризо, домати, няма краставици, няма домати, има чоризо, краставици, халапеньо и някакъв много странен кето хляб, който аз по принцип изобщо не съм фен на тези кето неща. И това нещо, има прилича на хляб, има вкус обаче на яйца и някакви семена. Изглежда като хляб, уж не е, но ме поне много вкусно, брат. Смисъл. И изобщо не е твърдо, защото като чуя някакво кето хляб, брат, ми звучи като камъни, брат. Не знам защо. Абсолютно е някакво мега меко, има вкус на белтъци и на сенч. Точно това имам вкус на бълтуци и на семки. Значи, тук някой пали огън, както и на още 12 000 места тук и е така просто идваш и да не пали огън в гората. Явно гората е от това дърво на там. Опа. Иначе гората от тук на там не е гора. Здравей! Ние вчера като ти дойдохме да те храним с кюфтаци и се молеше, нали? А сега спиш, красавец, колко си готин и пухкав и мръсен. Дойдохме на хижа септември и тук в момента ще си доработиме какво имаме за работа. Аз имам да снимам това видео за 5 книги, което говорех, което е за YouTube Shorts, TikTok и Reels. И това е реставрирана хижа и може да си поръчаме нещо за яране и пиене, тук да работим. Има много бърз интернет и е много яко. Мене вчера тук ми показа това място Боби и беше много яко и бях на лоу. Искам да се науча да ходя на такива места, защото аз и моят ноу-лайфърски живот не ходи на такива места и точно това имам нужда в момента. Нагоре има някакви още камъни и такива готи пътечки. Работният ден официално свърши, аз се пребих, всъщност нищо ми няма почти, освен че си забих малко камъни в ръката и лявото рамо много ме боли, но това го заеби. Пусти ми колко мухи има. Не, не, аз имам много мухи на тази вода, но най-накрая мога просто се насъда на една чаша вино, която всъщност е втора чаша вино. И имам още една чаша вино, това са 3 чаши вино. После трябва да купувам бански, защото сме на басейн. Ще работим от басейн. Това е нещо като двудневен работа извън вкъщи чалендж. И пиене. Честно казвам, това е едно от най-успокояващите
места, на които съм бил скоро. Чувствам се супер отпуснат. Пих две чаши вино. В момента си взимаме вечеря. Взех си суджук с горчица, лук и салата зели, моркови. Направо съм супер щастлив. Има котки, има пръскачка. Нали? Не знам дали вие бихте намирали това за интересно. Но просто самия вайб, самото спокойствие, човек, като избягаш малко от София е за един ден. И аз, нали, миналата седмица също в сряда пътувах на пътешествие сам, като бях на гости на Райчо. И много се заредих. И в момента чувствам супер добре. Цял ден съм си свършил абсолютно всичко. И за една секунда не съм се чувствал затворен, което е, може би, уникално. Просто е страхотно. Стара Генди, както ви казах вчера, днеска бягаме от София на някакво много яко магично място, което се казва Старосел. И честно казвам, това е едно от най-приятните места, на които съм бил в последно време и като цяло изобщо. Супер готино е, намира се посока Пловдив и буквално цялото място е на средата на някакво поле. Има навсякъде лозя, има басейни, вътрешни, външни, има спа. И буквално се намираме под дървета, човек. И лузя. И е толкова яко. Откраднахме си едно легло току-що, така да преди малко. Взехме си винце, много добре. И за съжаление, трябва да си взема лаптопа и да свърша някаква работа, защото имам да развивам три неща, които трябва да ги свърша до утре. Затова трябва да се научиме да работим и тогава, когато си почиваме. Това беше, може би, най-релаксираният ми работен ден някога през живота. И в момента сме в тази количка и чакам бурса да дойде и да пътуваме до някакъв язовир. После до едни кончета, после през някакво село, където има някакъв открит музей. Адвенчър тайм като цяло. Значи в момента се намираме в едно село, в което има графити по самите стени и това е някакъв отворен графити музей. Изглежда много яко, че сега от вас. Holy shit! Damn! Това е много готино, човек. И това по какъв проект е направено? И какво направили са го и абсолютно нищо не се е случило. А, найс! Това е хипер яко, човек. Стигнахме до до конна база Тракиец, но май няма коне, защото идваме много късно. Не съм абсолютно сигурен. Здравей, конче. Това се казва Аполон. Ега ти красавците, човек. Това се казва Ливърпул, окей. Okay. Здрасти, Ливърпул, Аполон. Това също е български. Човек, представи си имаш кон да се казва Аполон. Това звучи мега яко, човек. Аполон. Супер, супер алфа, алфа мъжко име. Судор. Човек, това име е толкова странно. Дара Бубамара. Здравей! Много си красива, да? Няма от какви пръста. Но. Без хапане на пръсти. Това малко пони с бретон се казва Кенди. Здравейте, кончета. Това е Балуфина, а това там е Еолиен и е къфа пъса, което няма никаква идея какво е, обаче е огромен, масивен кон.
Тази конна база е някакво като цял комплекс, човек. Има басейн, има супер много коне, има вътрешен и външен басейн. Като цяло изглежда мега найс, има на ресторант. И като цяло, добре, че Боби малко да ме изкара извън София. Ей, звяр! Звяр? Не. Има два коня и са пуснати. А те оградки изглежда все едно може да бъдат прескочени, е така. Май. Има, има електричество, човек. О, значи много е важно да внимаваме. Да, много, много е важно да внимаваме. Електропастира това, да. О, какво е мини кончето и ходи по майката. И, да, по майката е това. Някакво тя яде и той яде зад нея, буквално. Мега кют. Накрая се прибрахме в София и няма как да завършим по-добре тези два дни пътуване и работа от това да ядем малко месо в скара, брат. Смисъл, няма как да не завършим скара. Отиваме на някаква специална сръбска скара. Какво беше? Нишка скара. Нишка скара гурман. Много я хвалят, така че нека видим дали е толкова хубава, защото ако нещо не ми хареса, е там е KFC. Аз всички знаем колко много обичам KFC. Има и Subway до мен, така че ако не е хубаво, лошо. Ти какво ни поръча сега, защото не чух? Две гурмански плескавици с паприка от павлаци и орнабес. Някакви работи, дето звучат вкусно, нямам никаква идея за какво става дума, но аз не мога да дочакам да ми се сготви храна, затова просто ще изяма едно мляко с ориз. И аз го питам човека, това пиле с ориз ли е? Човек ме гледа, и аз го гледам. Той да, мляко с ориз, и аз съм Да, това има пример. Много съм изморен. Леле, от толкова много пътуване и слънце, направо съм се участвал супер много, няма търпение това да го... Нещо, дори ще го... Не така лайв реакция, брат. Лайв реакция на това. Брат, толкова добро. Млякото с ориз е така най-вкусният десерт. Мисъл, бях малък, баба ми, правиш с домашно мляко и бях на... О, брат. Много добро. Много добро. Легенди, вчера нямах търпение да заспя. Тази сутрин се събудих, спал съм 9 часа, може би 10 часа. Не съм спал толкова много, доста време. И се чувствам като нов човек. Вече е време да се върна в София, в офиса и да си продължа работа. Последните два дни бяха едно много готино изпитание за мен. Целият съм изгорял. Тивам в момента на фитнес и след това да обработвам този влог. Ако ви хареса този чиларски влог, поставете ни лайк, абонирайте за канала и за легендарните влогове, и за легендарното лято. А другото лято, така е другата седмица, отиваме на море за 5 дни и ще се пръстеме от влогове, брат.